Let's jump, така го скоча в реалния живот. Не знам. Ще умя преди да съм стигнал додолу. В принцип ме е страх от високо, но съм правил простоти да скачам от високи места. И не. Чайте, трябва долу да падна. Чайте да включиме радарчето. Добре, точно под мен трябва да има. Леле, аз точно в тия, при тия падам. При опонентите, фак. Гледайте къде скачих. Хихи, той я го убих тука. Един кил за мен. Нинджа. I'm a ninja. Два. Добре, убил съм двама до сега. Сърви. Добре, къде... какво правиш, бе, брат? Тук някъде трябва да има. Е, това не е ли? Как се... А! И! Айде, де! И! Моля ти се! Добре, взе го! Айде! Кво празно е? Шит! Ами, къде друга да има? Ето тук някъде трябва да има. А, ето този контейнер трябва да има, добре. О, не, не е тук. Някъде друга да е. Е, двама ми дойдоха. За разпечелите, мерси за битовете, мен. Аф, не мога да го намерим този трансмитър. Аха, намериха го, добре. Супер. Ох, чайте да не се размажа. Къде обаче? Нещо, не го виждам. Ще кацаме на покрива. Едно убийство. Топич, какво си мисли, че не го виждам ли? Опа, втори убих. Са обаче как да сляза. О! Фак, паднах. А, той го взе! Измъква се! Пичове! Добре, взех го. Така, да видим са, къде да го отнесем. Ето натам. Пазете ме. Всички заедно с мен! Газ натам! С мен, Ей, как го откъртих. GG, шадоле. Чакай де. Стой, дуф. Как го убих. По най-мазния начин това много обичам. Така с... странично да го шивам с пушката. Мали, добре. Аз дори се регеннах почти. То титка, сено ще гръмне всеки момент. Ох, стрелят ме. Пазете ме, пичове. Пазете ме, част на човека. С бомбата. Или... се тази дали е бомба или не. Ей! Но главно аз бях на фокус, което е проблем. Така, ами... добре! Поне успях да го отмести и то доста го отместих. Сега ще отида да го взема. Така. Ще успеем! Щом го изкарахме оттам, това е важното. Чайте да не ми се... Ай, закачи ми се! В лампата! Фак! Така, тия пичове са някъде тук, проблемът е, че не ги... Аха, ето ги. Така. Не съм загрял достатъчно. Нищо да е, ще стигнем. А какво ще стане, ако никой не го такова? Не го достави до определеното време. 720 000 хайп! Опа, приземяването беше малко твърдичко, ама нищо. Един от техните лефна, искам да попитам Need for Speed 2015 гличва ли, ами... то не е ли постоянно онлайн? Добре, наша ще го достави почти я. Топалчицата, браво, топалке! Ами, Голдере, не знам, ще видим. Какво стана, бе? Тия пичове ги няма. Добре, зад нас. Трябва да пазим нашия. Нека той го достави, на мен не ми пука кой ще го достави. Важното е да разпечелим. Две убийства. Ох, тук ще умра сигурно. Как ще умра, бе? Три! И нашия... Айде още малко му остана. Месия чера, мен! Взех CSGO, за да игра с теб. Добре. Айде, защото ни стрелят от въздуха. Парайте са. Парайте. Парите, айде де,
Не иска да ми се спука парашута, фак. Е, няма, спечелихме, той го достави вече. Няма кой да го спре. Ние тук го пазим. Е, той го бих може преди да е слязал. Найс, айде. GG. Дай пич, доставяй го. Всеки момент. 3, 2, 1, бум. Айде. Изи пизи лемон, сквизи. Раунд уинър. Само така, още един минут трябва да спечелим. И вижте. Топалкато бил 3, то бил 5, 2 и аз 11. Ако не съм аз, кой ще ги пази? А, не, не съм я свалил хизи. Брат, аз оста бях на даскало. Не ми викаш. Така. Чай, те напина малко вода, че с това гърло убих Шадала. Брат, не се радвай, че си ме убил. Трябва да се радваш, ако спечелиш. Виж какво написах, бе. Какво си написал? Добре. Да не закъснете само. Ох, чайте аз да не закъснете да си пусна това. Абе, трансмитера, къде беше? Другата игра цъкам с теб, ами добре, щом се вкрито, значи можеш. Сигурно ти дойде поканата. Shadow, кажи мен. Ох, защо се разплёках при това, че шифнах? Добре, трансмитера на там някъде, да. Ох, стреляме по гадния начин. Стреляме така странично и макар че така ме стреляше, пак го убих. Вау. Приеми им поканата, ако искаш. Брат, тука не е до искане, тука е до място. Няма място. Затова го пазя само за събовете. Така. Четъра включим. Това радарчето. Ето тук някъде трябва да е. Добре, ще каца на този покрив. Моля ти се, каци като хората, добре. Е, този пич го бих с един куршум. Теглайф. Е, там е трансмитера. Искам аз да го взема! Искам аз да го взема, плиз! Оставете. А, така. Какво правя? Защо не ми дава да го отворя? What the fuck? Нямам идея защо. Убиха ме. Защо си надаскал? Защото... Ние сме до 15-ти, 11-ти клас. Топич го е взел, добре. Ох, чайте! Ще да се разплёкам. Аз чудя защо не мога да се вземе то. Нашия пич го е взел. Добре. Давай да те пазим. Давай, лут! Давай, няма кой да те спре! Пазя те! Спокойно! Щом аз те пазя, всичко е наред. Така. Няма никой за сега. Е, там има един пич. Дори да дойде, ще умре. Торегове новата кола, брат, нямам пари за новата кола. Имам 1 400 000, трябва ми 1 500 000. Ще мъничко. Е, тера като стигнат, ние ще ме го отнеси това 1000 пъти. Ще вдигна ранг! Това тит, ама гледайте колко побавен е! Само гледайте колко побавен е, това е много тъпо, защото така бави. Е, ти пичове май се отказаха дори да ни гонят. Айде де! Лут достави. Много тежи, бе. Еми, като не си тренируваш, тежи. Добре, само не знам защо тия пичове не тръгват направо към... О, нашия е умрял тук, някой го уби. Лут, давай напред, давай напред, остави ги. А, ето ги, бе. Аз това тък му питах, защо не се... Защо не скачат отпред? Убих го в краката! Хекс ми вика. Какво бе, брат? Къде е това, бе? Да, от тук, лут.
Мале колко си. Ох, помислих си, че някой друг да идва. Откъде, откъде? Добре. Асистет. Лудия умря, обаче го взехме. Няма как да ни убият. Ох, някъде се стреля. Ох, зад нас, добре. Откъде бе? Не мога да разбера откъде ни стрелят. Добре, давай, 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 давай. Кога ще говориш с събовете, сами един час съм сами после с събовете. Ей, не успях да го бия, взеха ми го. Е, точно за това завой, че трябва да го доставим. Гледайте каква гвардия сме тук. Някакви серени убийци. Мерси за чира, мен! Само не знам защо не написа нищо, поне като чирваш, напиши нещо. На Макс играеш, ами не на Макс, компа ми не мога да издържи на Макс. Е, ще плаче, е, край бихме. Давайте, оставайте го ето тука. Той е ван. Уху! Айде, мен! А, някой... А, не, това е онова, да.